Знаете ли какво се нарича корупционен скандал в Столична община? Таксата за вход. Какво означава това нещо? Правим ремонти, всеки има право на мнение, фирмите, пълен хаос, няма ли мнение за едно и също. За първото и второто не съм уверен. Знаете ли що? Защото било доста неудобно как се разширявате и си измислите правилата, пък правилата са били изменени, усложнено по един доста смешен начин. Сел рекет, не рекет, кръгла нула аз. Ама то си рекет един вид. Допълнителен ремонт на сума, която не съм длъжен. Защо? Защото са окрали частите по квартали и много шумно станало в София. И какво да направим? Не са ги окрали. Просто са щупиха. Какво да ви кажа? Така се е случило. Защо? Не знам. Или не са апгрейднати, пък са пише, че правим ремонт. Или... Абе, сещам се, имаше едни медии, коментираха в минало време нещо и те, да, сега, какво се занимаваме за 100 милиона допълнителна кредитна дверя, че ги няма. Ами аз си снимам по този начин. Стълбо, че си го подисали, не си го сложили допълнителен знак. Ами и аз така ще правим. То нали не е доказателство, аз нямам очи. И очила нямам. Не, всеки си прави каквото си иска. Ами, защо трябва да драскате отзад гърба ми с рисунки? Тези деца, мен ми е съвестно да драскам. Що ли? По-добре е рекламна гъба. Мога да драскате колкото искате, ама после ще останете без пари. Защото ще почнете да драскате и станете надрусани от рекламните гъби и само ще рисувате, ама защо не? Мозъчно надрусване. Каквото означава без онова нещо, което сте огледали по медиите. Просто ще ви е интересно да си взимате по един пастел, по един фолмастер, по един фолмастер с продължението, спрелове, рекламни пана да рисувате, които са за многократна употреба, с почистване, дизайнерство, изложба, нещо красиво да бъде и през това време да се ремонтират проблемните масови части в София. Но за жалост, то и 1000 човека да го напишат това нещо и 100 000 човека няма промяна. Може би за 1 милион софиянци не ги интересува това нещо, но така като гледам, явно и медиите спът. Да пак казвам, не гледайте бюджета ми и аз не гледам тяхния бюджет, защото е доста неловко, доста неудобно и на държавните медии не гледайте бюджетите, както на другите държави, колегите от другите държави, защо ли? И те се мъчат, канят гости, обаче... Какво да ви кажа? Не е лесен живот.